Здравейте, хорейки! Ще се опитам много набързичко да ви покажа как направих ето този албум, защото няма абсолютно нищо сложно. Даже напротив, много по-лесно е и много по-бързо става от всички останали албуми, които съм правила до сега. Това даже ми беше приятно за разлика от останали. Да. Ще се опитам да разделя на няколко части видеото по технически причини и в тази първа част искам да ви покажа как се правят ето тези държачи за страниците. В случая тук са 8 и за тези 8 ще ни стигне ето това парче 13 на 8 инча. Това е 250 грамов картон и мисля, че това е максимума. В смисъл, може би е по-добре да използвате и по-тънка хартия, но не повече от 250 грама. Исках да кажа нещо за инчовете. Аз предпочитам да работя в инчовете, тъй като са по-големи като размер от сантиметрите, но всъщност вие идеята е да схванете методологията, оттам насетне сантиметри или инчове няма никакво значение. Имаме тази хубава дъска, която е в инчове и това, с което ще биговаме. Започвам от 1 инч и половина и ви казвам, това разстояние тук, което оставяме, ще ни трябва ето за тази част. Тук. Виждате ли къде е захванато? Ето тук. Това е разстоянието. Всъщност то може да бъде и по-късо, може да бъде и по-дълго. Това изцяло зависи от вашето желание. След това ще биговам на половин инч. И ще ви го запиша ето така. Половин инч. След това отново на половин инч. И понеже нямам четвърт инч, ще си преместя малко листа хартия, за да си отмеря четвърт инч. И ще продължа. Половин, половин, четвърт. Половин, половин, четвърт. Така. И сега искам с един фломастер, извинявайте само, да ви очертая тези четвърт инчове, които отмерихме, защото всъщност те ще бъдат залепени за корицата, т.е. за мукавата, в която ще е всъщност корицата. Да. Обикновено, извинявайте, всички туториали, а пък е и по-лесно да си обърнете отзад и да се налепите всичко с двойно залепещо тиксо. На мене ми свърши размера, който е от половин инч, имам само четвърт инч. Затова там, където отмерихме четвърт инч, ще сложа принципно трябва да си налепите навсякъде. Другото, което е, аз нямам никаква вяра на двойно залепещото и го използвам само за маркиране. Т.е. само за моментно прилепване, като винаги слагам лепило. Абсолютно винаги.
Трябва да го сгънем. Искам да ви покажа едно, което вече сгънах. Това трябва да бъде крайния резултат. Червената част ще лежи като основа. Ето как изглежда отзад. Ето къде са и надписаните. Половин инч и следващия половин инч. Как ще си го сгънете е изцяло въпрос на избор. Единственото, което на мен ми направи впечатление, че винаги трябва да гледам тази част да се равнява на тази и тази на тази. Защото ако сгънате неправилно от този тип, тази част да ви се размине, тази конструкция няма да лежи правилно върху корицата ви, ще бъде закривена. Може да е надолу, може да е на така, но ще бъде закривена. Няма да е успоредна на самата корица при монтирането и това. Сега ще ви сгъна само една част, защото вече го има сгънато. И ще ви покажа. Ето така трябва да се залепи. Имаме този ролер. И винаги след това слагам лепило. И залепям. Ето. Това е резултата. Със следващото процедираме по същия начин. Сгъваме го тук и прегъваме ето тук. За да се получи така, че червеното да легне като улейче на плоскостта, в случая на подложката ми. Ето го следващото. И по този начин се прави цялата сгъвка, за да се постигне ето това. А монтирането на това вече е още по-лесно.